Върху какво се фокусирате? Това, върху което се фокусирате, определя какъв живот имате. Защото ако непрекъснато се фокусирате върху това, което нямате или което не се случва и не можете да имате, то ще имате един много нещастен, мизерен живот, в който само ще мислите какво няма. Ако се фокусирате върху това, което имате и защо сте облагодетелстван и как непрекъснато нещата се подобряват по един или друг начин, то по този начин ще имаме много по-щастлив живот, много по-спокоен, ще постигаме много повече неща и като цяло, както казах, ще ни е много по-добър живот. Защото това, върху което се фокусираме, е това, върху което виждаме. Винаги във всяка една ситуация има нещо позитивно и нещо негативно и според това, върху което се фокусираме, се определя нашето възприятие за тази ситуация. Затова, ако се фокусираме върху всичко, което е налично и възможностите, които имаме и колко ни е добре живота, то ние ще виждаме само това и това ще ни помогне да създадем много по-добър живот.